С всяка година нараства броят на хората, които страдат от различни онкологични заболявания. Неведнъж сме ви разказвали за списъците от чакащи лечение заради малкия капацитет или липсата на медикаменти. Вече работи още едно звено в помощ на раковоболните. В него се извършва безплатна химиотерапия, има и дневен стационар. Сключен е договор с здравната каса, а постъпването е с направление от личния лекар. Клиниката, която носи името на лечителя доцент Валентина Цекова, има всички необходими препарати за лечение на злокачествените заболявания. В нея вече се лекуват 20 болни. Ние сме набелязали мерки, евентуално при покачване на потока болни, да обслужваме пациенти и в следобедните часове, както и в събота и в неделя. Така че ще се стремиме да има много лесен и бърз достъп до нашето звено от онкологично болните. Да няма листа на чак. Да няма листа, да. Освен, че ще поемат допълнително пациенти, които не могат да бъдат обслужени своевременно в съществуващите отделения по химиотерапия, това, което виждаме тук, вдига много високо нивото. Това е вече нов стандарт, който другите трябва да търсят и да преследват, ако искат да са конкурентни.